Какво е бодибилдинга? Какво представлява фитнеса като цяло? Какво точно целим чрез вдигането на тежести, пазенето на хранителни режими, правенето на кардио и как точно да го постигнем? Имайте търпение, дами и господа. Отговорите идват. Добре дошли! В епизод номер 14 на най-великото фитнес шоу на планетата, вселената на фитнеса, цялата истина. С този епизод продължаваме тенденцията, започната от предишния епизод, а именно да дълбаем в конкретиките на самият спорт бодибилдинг. В този епизод ще покрием естеството на самия фитнес и това какво точно целим чрез заниманието си в фитнес залата, чрез вдигането на тежести и чрез другите различни физически упражнения, правенето на кардио, пазенето на специфични хранителни режими и прочие. Ще си дадем отговор на най-основния въпрос: какво в крайна сметка представлява фитнеса или по-конкретно бодибилдинга и какви са разликите между различните фитнес дисциплини като бодибилдинг, силачество и прочее. На пръв поглед прост въпрос, но на втори доста сложен. В предишния епизод, в епизод номер 13, покрихме историята на тренировките в древността, както и покрихме базовите факти относно това как този спорт се зародил като цяло. В следващите някои епизода ще продължим с тенденцията да ровим в историята на спорта, тъй като, както споменах в епизод номер 13, миналото крие всички отговори относно бъдещето, тъй като няма нищо ново под слънцето. За да разберете всички тези неща, обаче, ще е хубаво да изгледате всичките епизоди на шоуто преди това. Това е за новите зрители, защото всички мои стари зрители знаят, че за да разберете този епизод номер 14, ще трябва да сте изгледали епизод номер 13 и че за да разберете епизод номер 13, ще трябва да сте изгледали и разбрали епизод номер 12 и така нататък и така нататък. В общи линии ще трябва да сте изгледали всичко до момента. Не, че не можете да гледате видеята ми на рандом, но това ще бъде грешка. Вярвайте ми. Всички епизоди на шоуто, които качвам в канала ми, са последователни. Това е направено с цел. В предишните епизоди съм ви обяснил на душ и на шир защо ще процедираме точно по този начин с шоуто ми и затова е хубаво да ги изгледате, за да разберете точно какво целя и защо го целя. С този канал ще ви направя един дълъг и изключително полезен фитнес курс, който съм убеден ще ви бъде крайно интересен. Старите ми зрители вече знаят тези неща, така че това са съобщения основно към новата ми аудитория. Посещам ви, че ако още не сте се абонирали за шоуто ми, може да направите това чрез натискане на бутона subscribe или бутона абонирам се. По този начин подкрепяте съществуването на шоуто ми и ако натиснете камбанката и включите нотификациите, всеки път, когато излезе нов епизод, вие ще бъдете уведомени за това и по този начин ще проследите всичко успешно и образованието ви в сферата на фитнеса ще бъде завършено. Благодаря на всички ви направили това. Да предположим, че щом сте продължили да гледате до тук, значи сте изгледали всичко до момента и в такъв случай можем да преминем към епизод номер 14. Да поговорим за фитнеса или бодибилдинга в по-голяма дълбочина. Какво представлява в крайна сметка бодибилдинга? Това е един интересен въпрос, на който повечето хора си мислят, че могат да отговорят с лекота. Питайте всеки втори човек на улицата какво представлява фитнес сферата като цяло или конкретно бодибилдинга и ще получите толкова много разнородни въпроси, че ще съжалявате, че въобще сте попитали. Някак си спорта, религията и политиката са теми, по които всеки се старае да дава колкото се може повече конкретни мнения, без въобще да е компетентен по въпроса. Защо главно наблюдавам всичко това в тези три сфери? Идея си нямам. До тук положението е просто пандемично. Едни ще ви кажат, че фитнеса или спортуването в фитнес зала като цяло представлява само единствено вдигането на щанги над глава, каквото всъщност представляват олимпийските щанги или олимпийското вдигане на тежести. Други ще ви кажат, че фитнесът е това, което практикуват бодибилдерите, именно помпане на мускули с различни тежести, пазенето на хранителни режими, представянето на мускулатурата си на сцена пред публика и така нататък и така нататък. Други пък ще ви кажат, че фитнесът представлява вдигането на различни тежести, но няма да бъдат много конкретни относно това какво представлява самия спорт бодибилдинг или самата сфера като цяло, а обяснението им ще стигне от там, че знаят за спорта и за това, че хората, които го практикуват, правят упражнения с някакви тежести, като сгъване за бицепс и вдигане на много килограми на лежанката и прочее. Други пък ще ви кажат, че бодибилдинга представлява сгъване на мускули на сцената, но няма да могат да добавят нещо повече от това. Се очудите колко различни отговори ще получите на въпроса си какво е фитнес или какво е бодибилдинг. Позволете ми да ви дам единственото истинско, правилно и рационално обяснение на това какво представлява фитнес сферата като цяло и по-конкретно спорта бодибилдинг, върху който спорт наблягам и ще наблягаме главно в това фитнес шоу. Бодибилдингът, наричан още културизъм или разговорно фитнес, е термин, който се отнася за отделното бодибилдърско направление в фитнес индустрията, която индустрия включва в себе си различни силове спортове и направления като кросфит, бодибилдинг, пауърлифтинг, стронгмен и прочее. Бодибилдингът всъщност се занимава с гоненето на строго определени, сериозни физически резултати в залата и кухнята, които да резултират в колкото се може по-перфектна, здрава, хармонично развита, симетрична и прилягаща на окото физика, изградена благодарение на манипулацията на физиката ни чрез тренировки и диети.
Впоследствие, когато физиката на даден човек бъде напълно оформена и трансформирана, тя е представена на сцена пред публика и съдии. И съответно състезателя с най-красивата и най-добре развита физика от всички печели. На по-прост език и по-накратко, бодибилдингът или културизма, а на разговорен език в БГ фитнес индустрията фитнеса, се занимава с максималното подобряване и трансформиране на външния вид на тялото чрез тренировъчни и хранителни режими. В аматьорски аспект спортистите го правят за себе си, а в професионален състезават с други бодибилдери на сцената. Бодибилдингът се занимава с постигането на пиковата ви физическа форма. Това е в крайна сметка един визуален спорт, гонещ постигането на перфектната физика. Тази физика се постига чрез повишаването на мускулната ни маса и регулирането, обикновено понижаването, на подкожните ни мазнини, които се манипулират чрез различни силови и кардиотренировки, както и с правилните хранителни режими в кухнята. Силови са тренировките с тежести, като щанги или с лично тегло, като лицеви опори и набирания, а кардиотренировките могат да бъдат тичане, плуване и други подобни високоинтензивни натоварвания. Хранителните режими пък обикновено включват приема на точни количества храни, обикновено класически, наблягащи на високопротеиновите храни като месо, яйца, протеин на прах, както и на здравословни мазнини като зехтин и здравословни въглехидрати като овесени ядки, кафяв ориз, сладки картофи и така нататък. Горе-долу това е накратко и това е най-базовия и най-бързия начин, по който мога да ви обясня какво точно е спорта бодибилдинг. Сега обаче ви предлагам да се гмурнем в огромна дълбочина в сферата и да разнищим спорта до основи. Много хора се бъркат от имената на този спорт, тъй като много често той е наричан бодибилдинг, а друг път е наричан културизъм или просто фитнес. Обикновено, когато използвам един от тези три термини, фитнес, бодибилдинг или културизъм, аз имам предвид точно това начинание, което ви обяснявам в това видео, или спорта бодибилдинг. Обикновено, когато хората използват тези три термина, те също имат предвид това значение, но тези термини могат да се използват и по различен начин. Например, много хора казват, че ходят на фитнес. Те правят това без особена цел, просто за раздвижване, тонус и здраве, тренирайки на изуст. Понякога правят кардио, понякога някакъв друг вид физически тренировки и така нататък. Един хаотичен, ако може така да се нарече, режим. Но тези хора малко или много практикуват бодибилдинг, което буквално се превежда на английски като изграждане на тялото или изграждане на физиката. Ходенето на фитнес си е един по-българен начин или един по-българен разговорен начин да кажем, че практикуваме бодибилдинг малко или много. Освен това, в професионалната научна среда в България почти изцяло се използва термина културизъм. Това е официалният български термин, използван вместо английския термин бодибилдинг. Термините културизъм и бодибилдинг може да се отнасят и пряко за компетитивната част на спорта, при която дадени спортисти излизат на сцена и се съревновават един с друг с цел победа, както и да се използва, що опира до нормалното практикуване на спорта и с фитнес залите. Терминът фитнес пък почти не съм видял се използва с цел визиране на това, което правят професионалните бодибилдери на сцена. Малко гимнастика с думите. Това е всичко. Следователно, тези три термина са едни и същи, отнасят се за едни и същи неща, за една и съща дейност. В отделни случаи може да се използват от различни хора, които се опитват да наблегнат на различен аспект от спорта и това, което правят. Аматьорски или любителски и професионален или състезателен аспект. Лично аз използвам тези три термина фитнес, бодибилдинг и културизъм, за да визирам едно и също нещо. Дейността, която обсъждаме тук. И в почти всички случаи ги използвам с еднаква тежест, с малки изключения. Иначе, самата дума фитнес като цяло си има собствено значение. Фитнесът в най-широк смисъл е общата физическа подготвеност на организма на човека. Думата фитнес може да се използва, за да се визира общо здравословно състояние на човека или неговата бодрост. Например, този човек има добър фитнес или фитнесът на този човек е много добър. Или на английски This person has good fitness. Освен това, с думата фитнес много често се обобщават всички силови спортове и други различни практики. Обикновено изпълнявани в фитнес залата, отделно от самият спорт бодибилдинг. Хората много често визират всеки един човек, който тренира в фитнес залата, бодибилдери, кросфитъри, пауърлифтъри и прочее, че практикуват фитнес или че тренират фитнес или че ходят на фитнес, което може да обърка някои хора. Хем е правилно, хем не е много правилно някои от тях да се наричат така. Сега разбирате защо има масово объркване в сферата сред хората, които са бомбардирани с всички тези термини. Термините са едни и същи, но в дълбочината им може да се разделят един от друг леко и да се използват за различни аспекти. Това фитнес шоу, както в енциклопедията ми, спорта бодибилдинг е основната тема. Въпреки че на места зацепвам сериозно и другите направления на фитнеса, като пауърлифтинга, но във фитнес сферата като цяло можем да видим много хора с различни цели, като не всички целят това максимално урелефяване, покачване на мускулна маса и подобряване на здравето ни, което целят по принцип бодибилдерите чрез бодибилдерския стил на трениране. Както ви казах, двете основни неща, на които се набляга в спорта бодибилдинг, са тренировките и храненето, пазене на специфични режими. Тренировките в бодибилдерски стил се занимават с подобряване на визуалната част на физиката ви, като включват вдигането на тежести чрез щанги, дъмбели или машини, чрез което ще увеличите, оформите или стегнете мускулната маса на тялото ви. Освен това, тези тренировки обикновено включват и практикуването на кардиотренировки, чрез което ще регулирате подкожните си мазнини, което ще допринесе към оформянето на мускулната ви маса, както ще подобрите работата на сърцето и здравето си.
Тези тренировки трябва да бъдат подкрепени с един правилен хранителен режим, който ще спомогне всички тези аспекти и ще допринесе за развитието на тялото ви. Тъй като само и единствено чрез приемането на точните количества макро и микронутриенти или хранителни вещества от храната ви, тялото ви ще може да се възстанови на максимум от наложения му стрес чрез физическите тренировки и да продължи да се развива напред ден след ден безпроблемно. Имайки това предвид, обецано ухото трябва да ви бъде следния факт. Запомнете го, запишете си го някъде и не си го избивайте от главата, защото именно той е изпускан масово от всички хора, които бъркат в спорта и не успяват да трансформират успешно физиките си. А този факт е следния. Абсолютно задължително е за всички вас да спазвате и тренировъчен, и хранителен режим, за да стигнете своята възможно най-добра форма и да трансформирате тялото си до краен предел. Ама абсолютно задължително. Абсолютно. Ако си мислите, че можете да трансформирате физиката си и да постигнете своята най-добра форма без да спазвате и двата режима, моля ви, избийте си го от главата, защото това е лъжа. Единствените, които се умяват да влезат в перфектна форма, следвайки само един от двата режима или следвайки и двата режима, обаче съвсем леко от време на време, са генетици с перфектен физически ген, най-вече мезоморфен, ектоморфен или микс от двата, или винаги са били в тази перфектна форма, която се поддържа изключително лесно в сравнение с формата на някой дебел човек, или пък просто доизшуайват физиката си чат-пат с тези режими, колкото да се каже, че и те спазват нещо. Запомнете този факт и никога не го забравяйте. Естествено, докато стигнем до тези тренировъчни хранителни режими, трябва да покриеме абсолютно всичко друго относно самия спорт в това шоу по модела, по който съм действал в енциклопедията си. Ако в този епизод ви сипе режимите ви, няма да сте готови да започнете да ги спазвате и няма да разберете всичко, защото все още нямате натрупани нужните основни знания. Това съм ви го казвал и в предишните епизоди, но тук ви го казвам пак, защото съм сигурен, че ще излезе поредния клоун, който ще каже: "Айде дай режимите най-сетне. Нищо не ни казах в този епизод." Или нещо от сорта. Не, това няма да го направя нито тук, нито в следващите 20, 30 или 40 епизода. Това прави всеки фейк фитнес инфлуенсър и фитнес гуру. Всички те ви запукват с тренировките още от първите видеа и изпускат всички тези важни факти, които съм разгърнал до сега в шоуто си и които ще продължа да разгървам за напред. Естествено, от тях няма да имате никаква файда, защото покрай самите режими трябва да попиете 2 тона информация, без която няма да можете да ги спазвате ефективно и напълно. Като дойде момента да пусна епизодите с режимите, ще осъзнаете колко съм бил прав. Тези, които не сте съгласни с тази гледна точка, моля, заповядайте, чупете си главите и започнете да следвате някакви произволни режими, тренировки и упражнения. Интернет и специфично YouTube е пълен с суло и пуло, предлагайки ви какви ли не измислени недообяснени тренировки, упражнения и прочее. Дори да си купите енциклопедията ми, пак ще трябва да преминете цялата нужна информация преди да стигнете до самите режими, които се намират в края. Пуснал съм един вариант за тези, които бързат страшно много и нямат търпение, като съм ви оставил опция да си закупите максимално сбити, индивидуално изградени хранителни тренировъчни режими, от които ще научите нужните базови знания, чрез които да започнете да действате самосиндикално, поне на най-базово ниво. Ако искате да се възползвате от тях, линковете са тук. Но пак, единственият начин да станете завършен спортист е да попиете цялата нужна информация по темата или от енциклопедията ми, или от всичките стотици епизоди на шоуто ми, които те първо предстоят. Това е редът, по който ще се случват нещата. Пак ви посещам, ако има забравили. Подобно на обучението по друг предмет, защото да, фитнеса и бодибилдинга си един цял предмет, няма как да скочите на края на учебника и да очаквате да разберете всичко и да станете абсолютни специалисти в предмета. Просто не можете да го направите. Не можете да научите как се правят сложни математически изчисления, ако първо не научите базовите прости изчисления. Същото е и в бодибилдинга, така че търпение моля. Иначе, в общи линии, това е спорта бодибилдинг, спортуване и правилно хранене. Звучи просто на пръв поглед, но на втори се оказва доста по-сложно. Именно поради тази причина толкова много хора се провалят с фитнес начинанията си. За да не се провалите, трябва да се разровите в по-голяма дълбочина. Всеки един човек, който практикува този спорт, може да се нарече бодибилдър, културист, фитнес маняк, фитнесар и така нататък, било той на някакво стартово любителско ниво. Както споменах, в този спорт се набляга страшно много на физическите тренировки, които се изпълняват различни упражнения. Бодибилдъра се фокусира да удари цялата си телесна мускулатура с тези упражнения. Всеки мускул се обработва по-отделно с тежести, за да може цялото тяло да се развие правилно, симетрично и хармонично. Иначе в противен случай, ако се тренират само краката, например, ще изглеждаме като пирамида, ако тренираме само бицепсите си, пък ще изглежда все едно имаме тумори в предната част на ръката си, докато цялата ни телесна мускулатура ще изостане. Подобно на премишците на Попа и Моряка. Ще изглеждате буквално като анимирани герои или като карикатури. Мускулните групи от телесната ни мускулатура, върху които най-много се набляга в този спорт с различни упражнения, са следните: врат, който се дели на няколко части, тръпци, които обикновено се делят на горни и долни, рамене, които главно се делят на предни, средни и задни,
Гърди, които главно се делят на горни, средни и долни. Гръб, който гръб главно се дели на перки, горна и долна част на гърба, както и на множество вътрешни мускули. Сератоси, които разделят гръбните от гръдните мускули. Бицепси, които се разделят на външен и вътрешен бицепс. Трицепси, които представляват една триглава подкова на задната част на ръката. Брахиалиси, които разделят бицепса от трицепса. Предмишници, които са сгъващите и разгъващите части от самата предмишница, горните и долните. Корем, който се разделя на горна, долна и странична част на корема. Глутеусите или дупето, който е най-големият единичен мускул в човешкото тяло. Краката, които се разделят на 4-главите квадрицепси отпред на краката ви. Двуглавите задни бедра, които са точно от задната част на бедрената ви кост. И двуглавите ви пръстци, които се намират в най-долната част на краката ви. Този епизод, както енциклопедията ми, не са наръчник или атлас по анатомия и тук няма да покриваме всички малки мускули, кости, сухожилия и така нататък в човешкото тяло, а ще се фокусираме върху главните мускули, които извайват физиката ни и върху които се фокусираме в бодибилдинга. Иначе в човешкото тяло има около 600 мускула, от които 600 мускула има много мънички, вътрешни и незначителни мускули, върху които не се фокусираме директно в бодибилдинга чрез дигането на тежести и тренировките ни. Мускулните групи, които ви показах току-що и които ще ви показвам занапред, са големите главни мускулни групи, върху които ще се фокусираме чрез бодибилдинг начинанието ни. Тези мускули трябва да ви интересуват. През различните епизоди ще наричам мускулните групи с различните им имена. Няма да наричам всички мускули постоянно с латинските и медицински наименования, а ще ги изобразяваме с микс от тях и с най-често използваните жаргони в фитнеса. Например, широките гръбни мускули се наричат перки на жаргон, а на медицински език се наричат латисимуси или латисимус дорси. Бицепсовите мускули на латински се наричат бицепс брахии, но просто ще ги наричаме бицепси. Хубаво е да ви се представят мускулите така, че да разберете анатомичната картинка на човек напълно по най-простия начин, за да знаете какво гледате на сцената или на дадена снимка, на която позира даден спортист. Финалната фаза на спорта бодибилдинг в професионален аспект представлява точно това – демонстрация на цялата тази различна мускулатура в определен ред, чрез пози на сцената, пред жури и пред публика. Всички тези мускули изглеждат общо, анатомично погледнато, последния начин. Сега, след като знаете кои са основните мускули, върху които ще наблягаме в спорта бодибилдинг, както и как изглежда човешкото тяло анатомично погледнато, вече ще можете да прецените на базово ниво какво е наличието, ако имате такова, на вашата лична мускулатура, както ще можете да прецените наличието на мускулатурата на всеки един човек срещу вас и особено това на професионалните спортисти и спортистки в сферата. Това е една от основните цели на бодибилдинга, да опознаем тялото си и телата на тези около нас на максимум. Трябва да станете нещо като скулптори, специалисти. Както Арнолд Шварценегер каза в Pumping Iron, бодибилдерите са като скулптурите, но скулптурата в случая е нашата лична физика или нашето тяло. Вместо да слагаме глина по раменете си, ние правим странични рамени повдигания с дъмбелите, за да изградим повече мускули в зоната и да направим по-големи и обемни рамене, чрез което подобряваме пропорциите си. Вместо да слагате глина по дупето си, момичета, вие сте един друг вид скулптор. Вие правите клекове, за да натрупате повече мускули в тази сфера. Гледайте на вашата физика като на скулптура и я моделирайте според древните римски и гръцки идеали за телесна красота. Всички тези неща, пак
Пак повтарям, ще научите с времето. Не може просто хаотично да започнете да се храните ушким здравословно, да започнете да тренирате наизуст и да си мислите, че ще влезете в най-добрата форма на живота ви. Не става така. Може лекичко да подобрите формата си или да я подобрите дори доста, но после всичко ще се върне обратно и ще настъпи йо-йо ефекта, защото няма да знаете как да продължите и да действате занапред. Това е много объркващо, тъй като мога да ви покажа една купица фейк фитнес инфлуенсъри и инфлуенсърки, които имат перфектни физики като тези на снимките. Без въобще да разбират от спорта в дълбочина, тренирайки напълно наизуст по съвъзможно най-грешния начин. Въпреки че ви го обясних 100 пъти във всички епизоди до момента и че му отделих даже няколко отделни епизода, пак ще ви го кажа тук и ще продължа да ви го казвам занапред, докато не ви се набия в главата. Не се доверявайте на очите си, защото тези хора, на които се възхищавате, в повечето случаи са генетици и генетички. Нещо, което трябваше лично да разбера по трудния начин. Така че образовайте се стъпка по стъпка и си изградете правилното мислене относно спорта. Най-вече пригответе се за здрава работа, защото след като се образовате с цялата нужда правилна информация, трябва да я приложите и да продължите да я прилагате за дълъг период от време. Само единствено по този начин ще можете да трансформирате физиката си успешно. Това, в крайна сметка, е спорта бодибилдинг. След като, надявам се, вече ви се изясниха базовите факти относно нашата мускулатура и относно самия спорт бодибилдинг, можем да продължим с темата за фитнес тренировките и да обърнем внимание на различните видове силови тренировки, изпълнявани по залите. Трябва да се запознаете с тези различни видове тренировки и направления на фитнеса, защото когато влезете в фитнес зала, трениращите там ще започнат да ви объркват сериозно с съветите си. Единият ще ви каже, че трябва да тренирате тежко, другия леко, другия с ниски повторения, другия с високи повторения, другия ще ви каже, че трябва да направите дадено упражнение, другия нещо различно и ще поудеете още преди да сте пожънали първите си видими резултати. За да избегнете този сюжет, трябва да бъдете наясно с следното. В фитнес залите или в интернет често виждаме хората да изпълняват различни тренировки по различен начин. Виждаме страшно много различни хора с различни физики, които изпълняват различни видове движения в залата, използват различно количество килограми и прочее. Един прави лежанка, друг прави флайс, трети прави ковчки на успоредката. Едно момиче прави клекове, второ прави тяга, трето подскача на място с някакви странни кенго джъмп с обувки. Това може да озадачи някой от вас и погрешно да ви накара да си мислите, че щом в залата виждате дадено изцепено тяло на някой спортист, който прави дадена тренировка, че ако следователно копираме неговата или нейната тренировка, тогава ще получим неговите или нейните резултати, което е абсолютно погрешно. Това е абсолютна лъжа и това е един от най-вредните и сериозни митове в фитнес индустрията. Заради този мит много хора си мислят, че нямат нужда от треньори в сферата на фитнеса, което е напълно смешно. Такова е положението не само в мъжкия сектор, ами и в женския сектор. Даже в женския сектор е много по-сериозно. Много често ще видите, скъпи дами, дадена бодибилдърка, фитнес моделка или фитнес инфлуенсърка да прави някакво упражнение за дупе в залата, от което упражнение ще си помислите, че може да получите същите резултати, ако го правите и вие. Което отново е абсолютна глупост и заблуда, тъй като има една малка обща база от всеобщи, работещи за всички упражнения, а всичко друго е изцяло индивидуално. Добавяйки и храненето, опита и фактора ген в картинката, и лека по лека започва да ни става ясно, че сме далеч от истината, ако сме тръгнали да копираме нечия тренировка, надявайки се да добием външния вид на този, който я изпълнява. Този факт може да донесе страшно много объркване в спортния ви живот. Множество хора допускат първата си грешка в залата именно тук. Точно по този начин сгреших и аз в началото на моето фитнес пътешествие. Факт, който ви изложих в първите няколко епизода. Тренирах по същия начин като един изцепен силов трибоец, ядях като него, мислейки си, че аз ще получа същите резултати. Колко бях далече от истината само. Главното, което получих, беше едно шкембе, тъй като генетиката ми беше различна от неговата. Аз бях основно ендоморф, той беше основно ектомезоморф, следователно и тренировките му бяха пригодени за неговата генетика, а не за моята. Резултатите, които този човек получаваше, той получаваше на база генетика. А резултатите, които получавах аз, получавах на база моята си генетика. Именно заради това не трябва да гледате тренировките на другите хора в залата и да съдите външният им вид спрямо тях, защото и вие можете да изгубите няколко години и да осъзнаете тези истини след като сте се опарили. Вашият път е индивидуален и трябва да бъде строго преценен с помощта на множество странични фактори и подробности. През живота си съм бил свидетел на безброй смотани инфлуенсъри и инфлуенсърки, които имат уникални тела, но имат нула обща култура в залата и само залъгват аудиторията си с постването на някакви безмислени клипчета, на които правят мъртва тяга на смик машината с 5 или с 10 кг.
или правейки клекове с някакви си дишчета с по 2-3 кг, демонстрирайки завидните си форми с гордост, напълно изпускайки факта, че 90% от вас, дами, няма да постигнете абсолютно нищо, ако правите това упражнение с килограмите, които го правят те. Тук за външният им вид отново е ключов фактора ген. Фактора, който те толкова умело прикриват. Освен тези фейк инфлуенсъри, които правят различни тренировки на изуст, знаейки защо ги правят, в залата има истински спортисти, които нарочно и съвсем целенасочено правят доста изчанчени на пръв поглед тренировки, чрез които тренировки и упражнения гонят доста различни цели от бодибилдърските. В различните направления на фитнес индустрията се правят различни тренировки с различен обем и интензитет, защото в тези различни подразделения се гонят различни цели. Да, има много изцепени хора във форма, които тренират супер грешно и леко. Има много хора извън форма, които тренират супер правилно и тежко, но това, както ви казах, не трябва да ви бърка, тъй като при тези хора играе фактора ген. Едните позитивно, при другите негативно. Оставяйки външния вид на страна, можем да се гмурнем в дълбочината на различните фитнес тренировки и обичайните физики, които тези фитнес тренировки са склонни да ви докарат. Много сериозни истински спортисти във фитнеса, както ви казах, изглеждат различно, имат различни резултати, защото изпълняват различен стил на трениране и имат цели различни от класическите бодибилдинг такива и така нататък и така нататък. За да не се объркате от различния вид и различните стилове тренировки на повечето хора във фитнеса, мисля, че е редно да обърнем внимание на най-често срещаните различни стереотипизирани спортисти в залата и техните занимания, много от които са по-различни от културистичните, въпреки че първоначално ще ни изглежда, че всички правят едно и също нещо и че имат еднаква цел. Много от външните, дори и много от вътрешните наблюдатели на спорта погрешно смятат, че щом някой има щанга или дъмбъл в ръката, той е задължително културист и тренира по културистски начин. Въпреки категоризацията, която само до някъде е вярна, запитвайки тези хора, които категоризират по този начин какво точно имат предвид, масово стигаме до задънена улица и те не могат да ни отговорят, както ви загаднах в началото на епизода. Това е нормално и си има причина за това. Според много хора, с които съм разговарял, съществува само стилът културизъм. Истината е, че има много повече стилове фитнес дисциплини и това трябва да ни е ясно преди да влезем в залата. Това, че някой има дъмбъл в ръката, не значи, че той е бодибилдър или че практикува бодибилдинг. Това, че някой бута тежко на лежанката или прави изтласквания, не значи, че е силов трибоец или олимпийски щангист. Предлагам да разгледаме няколко различни примера и да видим с какво се характеризира всеки един от тях. Първият хипотетичен пример има физика на спортист, практикуващ кросфит, което в крайна сметка е нещо между всички силови и кардиоспортове в едно. Тренировките на тези спортисти са по-често кръгови, в които има смесица и от кардиодисциплини и от силови такива. Използват и тежести, правите упражнения с лично тегло и имат огромен избор от упражнения. Обръщания, изтласквания, набирания, спринтове, катерене и прочее. Има и световни състезания по кросфит, по време на които състезателите се надпреварват в тези различни дисциплини. За разлика от бодибилдерите, при кросфитерите няма значение точно колко естетично ще бъде развит човек, а по-скоро значение има процесът и изпълнението на самите тренировки и подобряването на рекорди. Като това дали ще могат да се справят с физическата задача и предизвикателството на някое състезание, като правенето на 50 обръщания и 50 набирания едно са друго. Виждате ли разликата? И кросфитерите са здрави и те тренират във фитнес, но тяхна цел не е да бъдат бодибилдери. Те не излизат на сцена да стягат мускулите си един срещу друг в отделни пози, намазани с олио. Следователно, и техните физики не наподобяват физиките на класическите бодибилдери. Те нямат нужда от толкова голямо количество мускулна маса и при тях външния вид е просто един второстепенен фактор, от който не зависи успеха им в дисциплината, в която се надпреварват. Грешно ще е да видим подобен човек, изпълняващ дадено упражнение в залата и веднага да го съдим заради това, че няма мускулната маса на друг човек до него, защото ние реално не знаем реалните цели на този човек. Да отидем при този човек и да започнем да му даваме акъли как да тренира, за да покачи мускулна маса е грешно и ще изглеждаме като глупаци. А ако той реално е кросфитър, значи няма как да очакваме той да има мускулната маса на бодибилдър и обратното. Вторият пример, който ще ви дам, е с тялото на един класически естетичен фитнес модел. Той е по-различен от кросфита по това, че фитнес моделите се съсредоточават главно върху външния си вид, който не се състои в натрупването на максимална мускулна маса на всяка цена, като при бодибилдерите в номер 3. Нито пък целта им е максимална продуктивност, като кросфитерите номер 1. Целта им е максимално естетичен и прилягащ на окото външен вид, чрез постигането на ниски подкожни мазнини и прилично ниво мускулна маса, наблягайки главно на естетиката на физиката си, отколкото на това да са здрави като мамути, като професионалните бодибилдери. Те практикуват главно едно по-леко ниво бодибилдинг с много кардио и строги диети, за да са в кондиция 24/7 и да имат изцепени тела, като обикновено не се фокусират толкова много върху краката си, а повече върху горната част на тялото си и особено върху коремната си преса. Повечето физик или фитнес модели стават или рекламни лица на даден продукт, или модели, или пък състезават в специални подкатегории на сцената. Менс физик, бикини компетитърс за жените и така нататък. Третият тип спортисти, които ще разгледаме, или номер 3, са бодибилдерите или културистите. Обикновено под фитнес маняци, фитнесари, културисти и бодибилдери разбираме точно този тип хора. В шоуто ми, както в енциклопедията ми, наблягам на информация, клоняща по-скоро към тази най-голяма група от трениращи хора в фитнеса, както и на обикновения човек, опитващ се да влезе в перфектна форма. С две думи, и на аматьорския, и на професионалния аспект на бодибилдинга
бодибилдинга, както и на фитнес моделите от номер 2. Другите примери са второстепенни, въпреки че ще ги зацепваме и тях тук-таме. За бодибилдерите искам да ви кажа, че те се специализират изцяло върху максималното покачване на мускулна маса и оформянето й, за да изглежда колкото се може по-пропорционална, естетическа и прилягаща на окото. В професионалната сфера бодибилдерите имат състезателни методи, които включват позиране на сцена, показвайки пиковата си максимално развита мускулатура, гарнирана с много нисък процент подкожни мазнини, представена на аудиторията в серия от пози, всяка от които културист се старае да представи физиката си от най-добър ъгъл, да скрие слабите си места и да изкара на показ силните си такива. Обикновено след този състезателен период, който може да трае месеци, последва основен период на покачване и развитие на мускулната им маса, с цел да се постигне още по-голямо ниво на развитие, докато не дойде следващото състезание, и така цикълът се повтаря. Месец след месец, година след година. Обикновените бодибилдъри пък просто си блъскат за кеф. Някои са целогодишно в основен период си блъскат за да са здрави, други път наблягат повече на релефа си, други пък си експериментират и с двете и така нататък и така нататък, но не излизат на сцена, а го правят за себе си. Разликата между номер 2 фитнес моделите и номер 3 бодибилдерите е много малка. Фитнес моделите практикуват същия спорт, но на една по-ниска скорост. Обикновено физиците или фитнес моделите са хора с генетика, смесица от ектоморф и мезоморф, докато в бодибилдинга се срещат хора с всякаква генетика, като най-добрите обикновено са главно мезоморфи. Да прегледаме следващия типичен пример, който виждаме и залите. Номер 4. Това са силовите трибойци. Те наблягат основно върху 3 упражнения в спорта си: клек, лежанка, мъртва тяга и върху дадено количество асистиращи упражнения. Докато те притежават огромна мускулна маса, работата им не е да притежават напълно изваяно тяло тип културист като номер 3 или фитнес модел като номер 2. Основната им работа, като отидат на състезание, е да вдигнат максимално много килограми в гореупоменатите дисциплини, като клек, лежанка и мъртва тяга. Те тренират за сила и основната им цел е да са максимално силни в тези 3 дисциплини. Външният им вид е подобен на културистския, обаче драстично по-омазнен. Те са мускулести и с много подкожни мазнини. Много от тях практикуват и частично културизъм, доколкото да поддържат някакъв приличен завършен външен вид. Точно защото не позират на сцена и няма значение дали всеки от мускулите им е в перфектна кондиция, телесните мазнини на тези хора са много често по-завишени, защото нямат нужда да спазват някакви стриктни хранителни режими. Количеството приета храна при тях е доста голямо и много често нямат ограничения в храненията си относно това какъв тип храна приемат. При тях важното е да имат енергия и да са достатъчно силни, че да вдигнат дадените килограми, когато излезат на състезание срещу своя опонент. На трибойците не им пука дали ще имат шкембета, дали имат цици, дали имат паласки, дали изглеждат естетично, дали пропорциите на тялото им са развити хармонично и прочее. Именно заради това и тук би било грешно да отидем при такъв човек в фитнес залата и да започнем да му даваме акъли как да изчисти подкожните си мазнини и да извади плочки, тъй като това въобще не е неговата цел. Единственото общо с бодибилдинга, който практикува този човек, е, че вдига щанги и че се намира в фитнес залата. Това е. Оттам нататък неговия спорт и бодибилдинга са различни, както са различни и Слънцето и Луната. Така че не прибързвайте с изводите, щом видите даден човек с дадена физика да върши дадено движение в залата. Всичко това важи и отчасти за номер 5. Това са стронгмените или силачите. Категория трениращи, която определено е на изчезване. В интерес на истината, точно от тази категория произлизат предишните 4. През 19 век силачите са били супер популярни. Тяхната работа е подобна на кросфитърската, обаче килограмите, с които боравят, са абсолютно нечовешки. Също така, урдите, които използват и състезанията им са доста различни. Примерно, 6 пъти световният стронгмен шампион Мариус Паджановски извършваше огромни силови подвизи, дърпаше самолети и влакове собственоръчно. Точно от тази дисциплина, силачеството, в началото на 19 век навлизат бодибилдингът и моделингът като официални стилове. Впоследствие от бодибилдинга и моделинга произлиза пауърлифтинга или силовия трибой, който прегледахме в номер 4, като най-новата от тези изброени дисциплини е номер 1 кросфитът. Силачите обикновено на външен вид наподобяват силови трибойци, като обикновено са малко по-мускулести и по-изцепени от тях. които движения се извършват по-продължително, като носенето на големи камъни на дълго разстояние, дърпане на коли, обръщане на огромни гуми на дълги разстояния и прочее. Номер 6 ще обърнем внимание на олимпийските щанги. Олимпийските щангисти са облечени в трика и се съсредоточават в две дисциплини – изхвърляне
и обръщане с изтласкване. Типичен пример за известен олимпийски щангист е нашумелият напоследък Карлос Насар, българският шампион, който поставя множество световни рекорди в дисциплината си, грабейки златни медали на световни и европейски първенства. Дисциплината на тези щангисти се състои само в това: да вдигнат колкото се може повече килограми в следните две движения: clean and jerk и snatch, изтласкване и обръщане. Характеризират се предимно с ниски тела, с много набита структура, до външния вид и при тях няма значението, каквото значение има при културистите. Имат категории според личното си тегло, естествено, но важни при тях са вдигнатите килограми по време на самите състезания, а не кондицията на телата и вида на мускулатурата им. Като това колко е широка талията им, колко са топчести бицепсите им, колко са релефни и симетрични почките на корема им и така нататък и така нататък. Представете си да дойдете при такъв човек, който може да е с 50-60 кг лично тегло, да започнете да го получавате относно това как може да качи мускулна маса или да подобри вида на трицепса си. Ще станете за смях. На този човек му пука, примерно, само единствено за изтласканата или обърнатата над главата му щанга. Въобще не го интересува колко симетрично изглежда и дали ще ви се хареса физиката му. Естествено, въз основа на това тежко вдигане, олимпийските щангисти имат добре развита мускулатура. Просто тази мускулатура не е от типа културист или фитнес модел. На седмо място слагам трениращите за здраве, които почти не се интересуват от външния си вид, от гледна точка на максималната мускулна кондиция, която имат, или пък от силови рекорди в дадено постижение. Те просто изглеждат като нормални хора. На запад тази тренираща за здраве група е доста голяма. Трениращите за здраве имат една рутина, която включва най-често джогинг на дълги разстояния рано сутрин, пазване на що года чист хранителен режим и някакъв друг вид физическа активност, отборни спортове, различни тренировки в фитнеса и така нататък и така нататък. Както виждате, всички тези хора ходят на фитнес, всички тези хора тренират с тежести, но техният външен вид, техните тренировки и целите им са различни, както са различни земята и небето. Това са основните разновидности на практикуваните дейности в силовата фитнес сфера, която общо е наричана с различни названия: вдигане на тежести, фитнес, щангисти и така нататък. Вече знаете с какво се различават всички тези основни занимания едно от друго. Трябва да отбележа, че има много хора като мен, примерно, които практикуваме две или повече от тези дисциплини или пък дори някакъв микс от всички тях. Има различни комбинации между стереотипизираните дисциплини в спорта. Лично аз имам периоди, през които тренирам за сила. Практикувал съм дълго време силов трибой. През други периоди от време на време тренирам за максимално покачване на мускулна маса и подобрени пропорции или бодибилдинг. Както и се старая да постигна максимална естетичност и да съм с колкото се може по-ниски подкожни мазнини на моменти или физик и фитнес моделството. Не съм бил абсолютно съсредоточен цял живот в бодибилдинга. Тренирал съм и бойни изкуства, за които ще поговорим в едно следващите видеа. Тренирането за максимална сила и максимално покачване на мускулна маса пък се казва Power Bodybuilding или на български силов бодибилдинг. Майкъл Харн твърдеше преди години, че практикува силов бодибилдинг. Държа да отбележа, че аз не съм професионален бодибилдър, както и че за момента нямам амбициите да стана такъв. За професионалния бодибилдинг ти трябва много специфична генетика, както и трябва да си готов да използваш огромни дози стероиди. Нещо, което виждам за безмислено на този етап. Физиката, която виждате в епизод номер 2, където съм се трансформирал, е изградена главно чрез бодибилдърски похвати. Всички трансформации на моите клиенти, както и личната ми трансформация, са постигнати главно чрез тези похвати. Но съм далеч от мисълта, че трябва да се сравнявам с разни фитнес модели и бодибилдъри, които са професионални културисти, имат топ ген и са на едно ремарке стероиди пред мен. Отделно с годините все повече и повече се заребявам да практикувам спорта от здравен аспект, да наблягам все повече и повече на кардиото, стретчинга, гъвкавостта и прочее, вместо 24/7, 365 дни в годината да гоня силови рекорди и прочее. Обичам да миксвам нещата от време на време, каквото обичат да правят множество хора. Поради тази причина не трябва да съдим хората, трениращи в залата, че правят нещо по начин различен от нашия или че изглеждат по различен начин от нас. Например, не трябва да съдим силача, че тренира супер тежко и че тренира ушким с грешна техника или заклащайки се или извивайки кръста си, когато прави рамена преса, например, или пък да съдим силовия трибоец, че има голям корем и че е дебел, или пък културиста, че тренира прекалено леко в сравнение с тях и така нататък и така нататък. Постоянно слушам подобни критикуващи коментари между трениращите в залата и всички тези коментари са плод на необразованост и на незнания. Искам веднъж за винаги да хвърля светлина по въпроса. Това, че един човек има корем, въобще не значи, че не разбира от бодибилдинг. Както и това, че някой си там има перфектни плочки, въобще не значи, че той или тя разбира от бодибилдинг. Ако погледнете Иван Абаджиев, папата на щангите, в последните години преди да не напусне и ако съдите физическото му състояние само единствено по външния му вид, ще махнете с лека ръка и ще кажете, че това е само някакъв си дядо, пенсионер, без да знаете реално на какво е способен той, колко много разбира от олимпийски щанги, от бодибилдинг, както и през какво реално е преминал той. Парадоксално е, че всички тези спортове са обвързани с начина, по който изглеждаме и че обикновено, особено в бодибилдинга, се съди кой е по-добрият бодибилдър според външния вид на дадения спортист. Но дадения спортист трябва да се съди само единствено след като се запознаете с целия му случай от до. Никога не трябва да съдите дадения спортист от пръв поглед, тъй като зад лошата му физика може да се крият много бивши успехи, знания и компетенция, а зад отличната му физика може да се крият много неуспехи
успехи, както липса на каквито и да било знания и компетенция. Нещата са малко двояки в един момент. Върху тази тема ще наблягам страшно много из бъдещите видеа, но нека това ви е поредната обеца на ухото. Външният вид в бодибилдинга понякога е всичко, а понякога е нищо. Всичко в случая на Майк Менсър, например, и е нищо в случая на някоя добре изглеждаща фейк фитнес инфлуенсърка. Примери мога да ви дам бол, но надявам се, схванахте картинката. Положението в фитнес сферата в общи линии е разни хора, разни идеали. Единственото общо между трибойци, силачи и културисти е, че тренират в фитнеса, че използват щанги и оттам нататък цялата им спортна философия и методи са съвсем различни от други. За жалост повечето хора ги бъркат, защото просто виждат една група мускулисти хора, които вдигат тежести в една и съща зала и не си правят труда да проучат кой какво е и защо го прави. От което следват грешни изводи и грешно всеобщо мнение относно така или иначе трудно разбираемия сектор, какъвто е фитнесът. Така излизат дезинформацията в сферата и именно поради тази причина хората главно не са образовани относно този спорт. Всички дисциплини, които обсъдихме тук, иначе са уникални и всяка си има плюсовете и минусите. За мен перфектна комбинация е микс между бодибилдинг, фитнес моделинг и някакво стартово ниво на силов трибой, подкрепени с бойни изкуства. В другите дисциплини има голям шанс да се контузите сериозно до живот поради огромните килограми, които се използват, и пък поради сложността на повече от движения. В кросфита, например, има много опасни движения, като клек с тежест върху надуваема топка. Знаете как може да свърши всичко това. Една сериозна контузия и забравяте за фитнеса до живот в повечето случаи. Или пък забравяте поне за пълно развитие в спорта. Която и дисциплина да изберете, иначе пак ще е по-добре, отколкото ракибича на дивана вкъщи. Важното е в крайна сметка да сте физически активни. Препоръчвам ви моята комбинация, която си е доста добра. Ако можем да изберем естествено само един спорт от всички тези, определено бих избрал бодибилдинга. Той е царят на всички спортове, защото всеки един спорт се гради именно върху него. Няма значение кой спорт практикувате. Плуване, бокс, бейсбол, ММА или нещо друго. Без бодибилдинг тези спортове не са пълноценни. Те въобще нямаше да се развили до нивото, до което са достигнали днес, поради факта, че всички тези спортове заимстват от бодибилдинга, а бодибилдингът не взаимства от нито един от тях. Бодибилдингът си е собствено царство. Всеки боксьор вдига тежести и спазва хранителни режими за покачване или сваляне на килограми, измислени от културисти. Но почти никой културист не прави нещата измислени от боксьор или някой друг спортист. Силовите спортове са собствена сцена, която не взаимства от никоя друга. Ако не беше бодибилдинга, всички рекорди постигнати в другите спортове нямаше да бъдат реалност, защото всички спортове са взаимствали именно от фитнеса. Заради бодибилдинга всички спортисти от другите спортове знаят как да се хранят и как да тренират, за да покачат бързината, силата, експлозивността и да намалят или покачат подкожните си мазнини и мускулната маса, за да влязат в дадена категория. Комерциализацията на спортовете се засилва по същото време, когато фитнесът и бодибилдингът започват да стават фактор и всички започват да крадат информация и съвети от тях. Това се случва горе-долу в периода на Втората световна война. Чрез фитнес тренировките и правилните хранителни режими можете да се излекувате от множество болестни състояния, можете да постигнете мечтаното тяло и външен вид, както и можете да се чувствате енергични на 70 годишна възраст, толкова енергични все едно на 40 години. Това е единственият спорт, който ще развие мускулната ви маса на максимум и ще намали подкожните ви мазнини до минимум. Няма друга толкова доизпипана дисциплина, която да работи толкова добре. Всичко при нея е премерено до самото грамче. Ако всички хора практикуват най-великия спорт бодибилдинга, медицинската индустрия или щеше да фалира, или заплатите на докторите щяха да намалеят драстично поради високото здравно ниво на обществото и поради намалялата клиентела на здравните заведения. Ако всеки се научи да се грижи сам за тялото си, почти на никого няма да му се наложи да ходи на лекар. Само в някои крайни случаи щеше да се наложи медицинска намеса, най-често в извънредни случаи, като хирургични или следствие на някаква рядка инфекция. Спортът е извора на младостта и здравето и всеки трябва да пие от него, а не да го поминава махайки с ръка. За щастие, през последните 5 години този спорт навлезе в мейнстрима и все повече хора се възползват от него. За жалост обаче все още не е на нивото, което ми се иска да видя. Влагайки факта, че спортът главно се отвлече от фалшивите фитнес инфлуенсъри и инфлуенсърки в мейнстрима и положението започва да изглежда доста грозновато. Помня времето, когато спортът беше увид в мъгла и всички го мислеха за някаква нова западна прищявка, залите се считаха за сборно място на мутри, щангисти и какво ли още не. Вече не живеем в тези мътни времена, които ще покрием в следващото видео и има достатъчно информация по въпроса. Все повече и повече хора се информират относно най-великия спорт на планетата – бодибилдинга. Без значение какъв сте или каква сте, всички сте добре дошли в залата. Това трябва да го знаете. Преди да пристъпим към следващия епизод, искам да покрия набързо един интересен въпрос, който ми задават много хора. Поради липса на отговор, те не могат да се насладят на фитнес пътешествието си. Този въпрос трябва да се разнищи в самото начало на вашия спортен живот, защото е изключително важен. Въпросът е следният. Ама защо аз съм се родил дебел или слаб с хормонален дисбаланс
дисбаланс, докато друг се е родил с добър ген и изглежда добре без дори да си мръдне пръста в залата, наслаждавайки се на живота си по всякакъв начин. Това не е честно. Бла. И други подобни мъдрувания, които ги подтикват към недоволство и завист относно положението на другите. И аз съм си задавал този въпрос и въпреки, че на пръв поглед наистина изглежда доста легитимен и логично зададен, и да, има причина да го задаваме, отговорът в крайна сметка трябва да го търсим в едно друго, по-нетрадиционно място, отколкото в личните си мъдрувания. Ако не ви дам отговор на този въпрос, бодибилдингът може да ви докара до отчаяние, до агресията, дори до депресия и цялостно недоволство от живота, поради факта, че сте се родили с физика, върху която трябва да се спукате от работа, само за да видите някаква малка промяна, докато наляво и надясно и с Facebook и Instagram виждаме фитнес треньори и треньорки, които чупят стойки по страниците си, показват перфектно изваяни физики, за които повечето от тях не са си мръднали пръста и на една стотна в сравнение с вас. Нечестно, на пръв поглед, да, но това не трябва да ви отчаива. За всичко си има отговор, както ви казах. Отговорът, дами и господа, се състои в това, че както се раждат хора в семейства на милиардери, които са облагодетелствани с всичко нужно, така и се раждат хора с перфектни тела, облагодетелствани с отличен ген. И че много често собствениците на тези тела реално не са ги заслужили, нито пък имат знанието относно това как трябва да се поддържа едно такова тяло или как точно да се изгради. Това е факт. Както и много от хората, родени в семействата на милионери и милиардери, не са в състояние да изкарат тези пари и да създадат добри бизнеси, въпреки че се наслаждават на този лайфстайл, който ме подарък отгоре. Следователно, хипотетично, бихме искали живота ни да е улеснен и да имаме перфектен ген и да не си даваме никакъв зор в фитнеса и в кухнята и така нататък, но това е утопичен сюжет. Трябва да имате предвид следното. Човекът срещу вас наистина няма перфектен живот, защото човек с перфектен живот на тази земя не съществува. И това е един факт, който е доказан многократно и страницата на човешката история. Примери Бол. Всеки иска нещо различно от това, което вие искате и не го получава и най-вероятно няма да получи, както вие няма да получите перфектния ген. Но какво от това? Би трябвало да сте осъзнали, че този живот никога няма да е перфектен, защото за да е такъв, всеки трябва да получи това, което иска, а това никога не е ставало, няма и да стане на тази земя, докато не дойде Господ и не сложи нещата в ред. Просто това на този етап е някаква утопия. Не може всички да имат всичко, което някъде си поискат и пожелаят. Това е невъзможно. Хората се раждат криви, слаби, дебели, ниски, високи, кьорави, какви ли не. Всякакви различни комбинации, включително с болести и с какво ли още не, поради греховната натура на този свят. По принцип, ние не заслужаваме дори и тези тела, с които сме се родили. Без значение за колко лош ген става въпрос. Екстремно ендоморфен, екстремно ектоморфен, мезоморфен и така нататък. Чрез постоянното грешене или изпадане в грях, наречено по-християнски, поколение след поколение човешката генетика се е увредила поради собствените ни прегрешения, за което имаме да се сърдим само на самите себе си, а не да обвиняваме Бог или съдбата относно това какви сме се родили, с каква генетика разполагаме и така нататък, от което обикновено се ражда чувства на завист и на гняв у много хора спрямо благоразположението на другите. Имайте едно на ум. Всички сме си заслужили положението такова, каквото е. Даже не сме и заслужили и това поощрение, погледнато от християнска гледна точка. Поначало всички хора заслужават само един ад. Няма абсолютно никакъв смисъл да завиждаме на физиката на някой друг и да изпитваме гняв към придобивката му, защото живота на този човек не е перфектен и самият той не оценява състоянието си така, както вие си мислите, че той го оценява. Да, практика е човек да бъде компетитивен в спорта и да се бори с враговете си. Това е самата есенция на компетитивния спорт. Ясно ми е, нали? Това е бодибилдинга. Но положението не трябва да се превръща в положение на завист или в гняв, които да ни обземат, само защото другия е благословен в този сектор. Вие пък имате нещо по рождение, каквото и да е, което този човек няма и никога няма да има. Ами, ако този човек започне да се гневи на вас, ами ако всеки почне да се гневи на другия и да му завижда за това нещо, което има, докъде ще стигнем? Честно ли ще бъдем в крайна сметка? Не. Затова избийте завистта и злобата от главата си, горете истината, съревновавайте се, изваждайте мърлевите ризи на всички от индустрията наяве, но не го правете с някаква злоба или лична вендета, а от любов към истината и към спорта и към изваждането на тази истина наяве, за да може хората да се научат от нея. Тогава ще оцените положението си в спорта и ще осъзнаете истинската същност на нещата и истинските проблеми на фитнес индустрията. Запомнете, приемането на реалността, на собственото ви физическо състояние и състоянието на другите хора около вас не значи, че трябва да оставите всичко да се носи по вълните. Ваша основна задача и мисия в спорта бодибилдинг е да тръбите истината на души на шир, истината относно тяхното и относно вашето хипотетично състояние. Тъй като основното изпускането на тези факти от затварянето масово на очите на хората в тази сфера, стигнахме до тук. Фейк фитнес инфлуенсъри и инфлуенсърки да диктуват кое и как стои в фитнес сферата и да леят дезинформация след дезинформация, ограбвайки клиентите и клиентките си. Тук трябва да сме повече от активни и да горим неистинността, лъжите и неправдата на всяка цена, за да няма заблудени, които да попадат в клопките им. Тук е големия проблем, който трябва да се изчисти на всяка цена. За щастие, дами и господа, всеки може да трансформира физиката си до неузнаваемост и да стане най-добрата версия на себе си чрез една от дисциплините,
които обсъждахме и с този епизод. Проблем, за който Бог естествено се е погрижил да даде решение. Решението се намира в бодибилдинга. И по-точно в правилните бодибилдинг похвати. Правилните бодибилдинг тренировъчни и хранителни режими. Които режими, методи, похвати и други истини естествено може да откриете в енциклопедията ми. Това е моето рационално мнение по въпроса и мисля, че ако цялата индустрия го погледне от този ъгъл, ще настъпи една рационална просветленост по темата и бодибилдингът, най-великият спорт, ще изживее един истински ренесанс, което в крайна сметка е и целта на енциклопедията ми. Стигаме до една стара истина. Бог дал, Бог взел. Ние от своя страна трябва да блъскаме неуморно в залата и да заслужим успеха си, без значение от това, коя дисциплина ще изберем. И освен да се пазим от нездравословните чувства на завист, трябва да отдаваме похвала там, където трябва да се отдаде похвала и да критикуваме и изваждаме нещата наяве там, където трябва да се критикуват и да се изваждат наяве. Само тогава индустрията ще просперира. Всичко опира до придобиването на една всеобща ментална рационална нагласа и просветление по въпроса. Това е всичко, което имах да ви кажа по темата до момента, дами и господа. Преди да ви покажа състоянието на телата в модерния професионален бодибилдинг, за да можете да разберете всичко за професионалната същност за спорта, ще ви разкрия в следващия епизод, в епизод номер 15, как започва подготовката на един състезател в бодибилдинг и как в крайна сметка протича едно фитнес състезание. Това трябва да ви е ясно, за да ви се изясни всичко в последващия епизод, където ще ви покажа подробно еволюцията на телата в спорта през неговата история. Трябва да знаете през какви манипулации минават физиките на много от големите шампиони и шампионки в сферата. Манипулации, които се използват много често от доста фейк фитнес инфлуенсъри и инфлуенсърки, които представят манипулираните си физики като целогодишните си такива, заблуждавайки ви с фалшив снимков материал по въпроса. Всичко това естествено ще покрием в следващия епизод. За мен беше чест да бъда с вас през този епизод номер 14, дами и господа. Надявам се в главите ви да се изясни напълно с какво точно сме захванали или с какво точно смятате да захванете за напред. Надявам се, че най-сетне разбрах какво представлява спорта бодибилдинг. За финал можете да ме подкрепите чрез закупуването на енциклопедията ми Вселената на фитнеса, цялата истина, или чрез закупуването на хранителните и тренировъчните ми режими, чрез които не само ще влезете в най-добрата форма на живота ви и ще се превърнете в професионални фитнес треньори, ами ще подкрепите битката ми срещу фейк фитнес инфлуенсърщината, както и ще подкрепите съществуването на това шоу и подобряването на услугите, които предлагам. Можете да поръчате своята енциклопедия чрез следния линк за онлайн магазина в уебсайта ми. Ако желаете пък да се свържете с мен по бизнес, можете да ме откриете на следните адреси. Също така бих желал да ви подсетя да се абонирате за канала ми чрез бутона Subscribe или бутона Абонирам се, ако не сте го направили вече. Чрез натискане на бутона и натискане на камбанката, вие ставате абонат на моят канал напълно безплатно и всеки път, когато кача нов епизод, ще получавате известие. И по този начин няма да изпуснете нито един епизод от шоуто ми. Наравно с това ще подкрепите съществуването и растежа на канала ми, които зависят пряко от броя на абонатите му и хората, които ме подкрепят директно или индиректно. Благодаря на всички вас, които сте направили тези неща. Страхотни сте. Ще се видим в следващия епизод, а до тогава бъдете живи, бъдете здрави и никога не давайте задна на фейк фитнес инфлуенсърщината. Както и на всеки човек сеещ неправда в обществото ни. А ги разсичайте с меча на истината до окончателния триумф. Айде машини! До скоро!